Добре. Хайде да почини малко тази машина. Добре. Не, аз им звънях. Ама... Не, там е по-трудното, нали ти казах. От тук, аз съм минал от тук. Не знам, но истина... 600-700 метра са от нас, ама... А? Ми, що там е върха, пика, най-високото на това. И след това има още 500-600 метра и се излиза на асфалт малко, където е Бряношица или Коса Войши, и след това се фаща за върху там. А? Коя? Ими, те са на нея, да? Не 2 часа, той викаше с тъмни, вика, давайте по-бързо. Мисъл, нали, за по-утрано се тръгва, нали? А? И аз съм същия. Чай си разкупче якито даже. Аз това термобилео. По сега да го пава ли или? Да бе. Е, от тук само ще помогна за предната гума на след това обля. Да ти дръпна задната. Е, до тук, като ти я дръпна вече, това ще го миниш нататък.